Дами и господа, този поздрав е специално направен от Сапата Патрона. Специално за неговата жена Мариела, за неговия син Софрон и неговата дъщеря Юлиана от гара Орешец, за Джамбаза, оригинално от Сапата. Слушай сега! Сапата Патрона и Итало Леско семейство от гара Орешец, поздрав керава за Сапата Джамбаза. О Сапата, о Джамбази, кај си Леско семейство, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте и симан будбари фамилија, капабарав тумен вали грми на Сапата Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнала северна и южна България. Лекси си барвало от Джамбази, о най-баро Анди гара Орешец, ефтино лев, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Сапата Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела северна и южна България. О Сапата Патрона, те шунен со вакеруа, нашти праве на мен синам Джамбазе, аме синам думо, думесте, одоле си баре легендарија, тари бари гара Орешец, о Джамбази, о баре дому како, баре ви Леско, вали грми на Сапата Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела северна и южна България. Те шунен о Сапата Джамбаза, о патрони, о тарикати, о зорало, варвало, лелео, варо, а калео саврете джамен ме фамилија, нашти пераве на мен.